Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. По време на обявения карантинен период и тези трудни времена за всички нас, една санданченка отвори сърцето си и поде благотворителна инициатива, с която да помогне на повече хора. Това е Анна Мария Насковска от Сандански, която от няколко дни в собствения си гараж шие предпазни маски за всички жители на града, които са изпаднали в ситуацията да не могат да намерят такива, за да се спасят от евентуалната зараза от коронавирус. Маските, произведени от Анна Мария, са от материя 100% памук. Вижте какво ни сподели самата тя в разговор с нас. Произвеждам маските самичка, шия ги на машина. Инициативата я започнах както и цел благотворителност, така и малко от яд, малко се ядосах на случващото се в момента, на един вид на печенето на гърба на паниката на хората и на тяхното здраве, и затова реших да го направя и аз това нещо. По принцип нямам много свободно време, но мисля, че това е редно и мисля, че е окей да се случват така нещата, вместо по другия начин. Платовете, които използваш, какви са и откъде се снабдяваш с тях? Защото все пак това са мотиви, които се изисква, нали, да имаш в наличност, за да може да го произвеждаш. Така е, моето семейство се занимава с... имаш и всички цех, произвежда пижами. Платите, които използвам, са остатъчни платове от дрехите, които се шият там. Те са 100% памук. Нямат полиестър, нямат и купени материали в тях. Което ме навява на мисълта, че мисля, че няма да имат хората проблем с кожата. Защото виждам се много хора произвеждат маски от изкуствени платове и следователно това не е добре. Колко такива маски си произвела досега или колко имаш възможност да произведеш на ден, примерно ако се занимаваш цял ден? Знам, че си зает човек и нямаш такова време да се занимаваш цял ден точно с изработването на маски, но като ориентир някакъв, колко маски могат да се произведат на ден от теб ръчно вкъщи? Значи до момента, вчера вземи, че всъщност не съм броила, но мисля, че съм направила от 200 и да речем 30-40 маски, като ги правя от ден и половина. Да, ходя на работа, в момента така с малко плаващо работно време заради случващата така ситуация, но ако работя цял ден, мисля, че на ден мога да правя от 150 до 200 маски. Анна Мария намира съмишленици в инициативата си към момента от семейството и няколко свои приятели, които и съдействат. А иначе, от вчера не само от община Сандански, а и от други общини търсят предпазни маски от нея, но поради загуба на време по куриерските фирми тя не е изпращала. Но по думите й няма как да откаже на хора, желаещи да се снабдят с такива. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни качеството.